Госпожо, как се казвате ви? Мария Костадинова Тодорова. Вие сте от Трявна. Да. С вас сме се виждали преди 9 години. Точно така. Какво лекувахме тогава? Ами лекувахме малко злъчка и щитовидна жлеза и нерви. От тогава до сега? За да не ви потърся след 9 години, значи отлични са били резултатите. Да. Но сега явно, че с възрастта нещо... Сега имате камък в левия бъбри. Да. Ехографът не го е установил, но ние го установихме тук и ще ви излекуваме пак. За това съм дошла. С добри впечатления и спомени от първия път. Благодаря ви, госпожо.